Наградата за почетта. Джон Бивиер. Приложение. Защото ако изповядаш с устата си, че Исус е Господ и повярваш със сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Защото със сърце вярва човек и се оправдава, а с уста прави изповед и се спасява. Римляни 10, 9 и 10. Бог иска да изживее живота в неговата пълнота. Той горещо се интересува от теб и има план за живота ти, но има само един начин да поемеш по пътя към реализиране на твоята съдба като приемеш спасение чрез Божия Син Исус Христос. Чрез смъртта и възкресението на Исус Бог направи път, чрез който ти да влезеш в царството като Негов възлюбен Син или дъщеря. Жертвата на Исус на кръста ти дава свободен достъп до вечния и изобилен живот. Спасението е Божият дар за теб. Не можеш да направиш нищо, за да го спечелиш или заслужиш, за да приемеш този скъпоценен дар. Най-напред трябва да признаеш своя грях, че си живял откъснат от Създателя си, понеже това е в основата на всички грехове, които си извършвал. Твоето покаяние е от жизнено важно значение, за да приемеш спасение. Петър разясни това в книгата Деяния в деня, когато броят на повярвалите достигна 5000. За това покайте се и се обърнете, за да се заличат греховете ви. Деяния 3.19 Словото заявява, че всеки от нас е роден като роб на греха. Това робство се корени в греха на Адам, който пръв прояви съзнателно непокорство. Да се покаеш означава да избереш да не се съобразяваш с себе си и със Сатана, бащата на всяка лъжа, а да се обърнеш в покорство към своя нов господар Исус Христос, този, който е дал живота си за теб. Трябва да му повериш господството на твоя живот. Да направиш Исус Господ означава да му дадеш собствеността над живота си, дух, душа и тяло, всичко, което си и което притежаваш. Той да придобие абсолютна власт над живота ти. В мига, в който направиш това, Бог те избавя от тъмнината и те прехвърля в светлината и славата на своето царство. Ти просто преминаваш от смърт в живот. Ставаш негово дете. Ако искаш да приемеш спасение чрез Исус, може да се помолиш със следните думи. Татко небесни, признавам, че съм грешник и че съм се отклонил от праведните ти стандарти. Заслужавам вечно наказание за своя грях. Благодаря ти, че не си ме оставил в това състояние, понеже вярвам, че си изпратил Исус Христос, Твоя единороден син, който се роди от девицата Мария, за да умре заради мен и да понесе наказанието на кръста. Вярвам, че Той възкръсна на третия ден и сега седи от дясната ти страна като мой Господ и Спасител. Затова днес аз се покаявам за това, че съм се отклонил от теб и изцяло предавам живота си на Господството на Исус. Исусе! Изповядвам те като мой Господ и Спасител. Влез в живота ми чрез своя дух и ме направи дете на Бога. Отричам се от делата на тъмнината, които някога съм следвал и от този ден нататък вече няма да живея за себе си. Но чрез Твоята благодат ще живея за Теб, който предаде себе си за мен, за да живея вечно. Благодаря Ти, Господи! Сега животът ми е изцяло в Твоите ръце и според Словото Ти – аз никога няма да се посрамя. В Исусовото име. Амин. Добре дошъл в Божието семейство! Насърчавам те да споделиш радостната новина с някой друг вярващ. Също така е важно да се присъединиш към местна църква, която изповядва Библията и да общуваш с хора, които да те подкрепят в пътя на вярата. Чувствай се свободен да се свържеш с нашето служение. Можеш да посетиш messengerinternational.org, за да ти помогнем да намериш църква в твоя район. Ти току-що се отправи на най-забележителното пътешествие. Пожелавам ти да израстваш в откровение, благодат и приятелство с Бога всеки ден.